Ами аз съм Георги, занимавам се професионално с отглеждане на биологични зеленчуци и плодове. Избора, биологично или конвенционално? Честно да си кажа, за мен този избор е само в едната посока, биологично. Просто и концепциите, и всичко в биологичното и в конвенционалното земеделие са доста драстично различни. И ще се опитам да покажа защо и как. За всеки един фермер най-голямото богатство и най-големия капитал, това е земята, почвата. Тя е добре да се разглежда като жив организъм. Защото почвата, тя не е само един пясък, една пръст, в която да засаждаме тези растения, от които да получаваме някакъв добив. В нея има милиарди микроорганизми. Те вършат една страхотна работа за развитието на тези растения. И от тук аз съм посочил отношението на биологичното земеделие към почвата. То е като към един жив организъм, за който ние трябва да се грижим и който трябва да храним. Докато при конвенционалното земеделие нещата са малко по-различни, там просто почвата ни служи да засадим това растение или да засеем тези семена, за да не ги отнесе някъде вятъра. Каза хранене на почвите. Ами, тази почва ние можем да я подхранваме с внасянето на различна органична материя. Била тя, да го наречем отпадък, слама, суха трева, зелен отпадък, който при това може да бъде компостиран или да бъде внесен в този вид. Може да бъде внесен оборски тор, тор от червен калифорнийски червей. Тук вече тора от червей е преработения оборски тор, който ще ни спести малко плевелни семена. И всякаква друга органична материя, която ще спомогне на тази почва, на развитието на различните организми в нея, било то микроорганизми, гъби, дъждовни червей, и те ще минерализират тези растителни и животински отпадъци, които след това ще послужат за храна на растенията. А в конвенционалното земеделие какво правим? Ползваме синтетични торове. Тези синтетични торове основно биват произведени в Марокко, азот, петрол, който ще се използва за хранене на растенията. Вместо торове, които са синтетични, можем да използваме така наречените микробни или микробиални торове. Значи, ние можем да внесем някои полезни микроорганизми, които реално ги има в почвите, обаче ние да използваме допълнително такива микроорганизми, които едни от тях ще ни позволят малко по-бързо да се разгради тази органична материя и тя да послужи за храна на нашите растения. Други ще ни послужат за освобождаването на различни минерали, които служат за храна на растенията и които не биха били усвоени от растенията, ако нямаме такива микроорганизми в почвата. А при конвенционалното земеделие пак ползваме торове. Просто не ползваме нищо друго, освен торове за храна. Което не смятам, че е правилно. Плевели. Имаме плевели навсякъде. Сега аз в това се сблъсках и в университета с преподавателите от катедра хербология. За повечето от тях плевелите могат единствено и само да бъдат унищожени чрез хербициди. Една отрова, с която трябва да напръскаме земята, тази трева да умре и да дадем път на нашите растения, от които да получим добив. Обаче в тези препарати има много неприятни вещества, които след това ще повлияят лично върху здравето на човека, животните и всички нататък по веригата, които ще се хранят с тези растения. Естествено, има почвови обработки, които могат да свършат някаква работа и да ни спомогнат в тази борба с плевелите, но те са доста сложни, скъпи, по-скъпи са от просто ползване на хербициди и не чак толкова добри. Добри от гледна точка на това, че да можем да отгледаме сигурна продукция. Т.е. трябва да се направят няколко пъти, което пак идва до по-скъпата продукция.
отношението към растенията, респективно към околната среда. Значи, когато отглеждаме нашите растения, това и аз се сблъсках в началото, когато реших да се занимавам с земеделие, ще насея ни растения, те ще си растат страхотно, никой няма да ги закача, всичко ще е прекрасно, ще летят едни пеперутки, дадем летат и едни други пеперуди ларви, на които правят жестоки поражения. Така че ние трябва да използваме нещо, с което да предпазим нашите растения. И сега в конвенционалното земеделие много често се ползват доста тежки препарати, които ще направят всичко стерилно. Целта е да се убият всякакви летящи насекоми и нашето растение да остане живо, здраво и да си расте необезпокоявано. Само че има и други видове препарати, които няма да бъдат толкова тежки. Значи ние можем да ползваме препарати, които са на база на различни растителни извлици. Някои от тях са репелентни растения и препарати и съответно те само ще прогонят неприятелите на тези растения. Съответно те са безвредни за човек, околна среда, животни, които ще се хранят с тези растения. Можем да използваме други препарати, които също са извлици от различни растения или бактерии, които те влияят върху безгръбначни организми, върху насекоми и те ще ги убият. Има препарати, които ще влияят върху тези насекоми, когато ние сме използвали този препарат. Той е върху това растение. Насекомото се храни с него. То ще умре, защото се храни с него. Обаче полезните насекоми, като калинки примерно, това не ги вълнува, защото те не се хранят с листа, а те се хранят с тези насекоми. И нещата са много по-щадящи за околната среда, за полезните насекоми, съответно и за хората. Можем да използваме също да предпазим нашите растения така наречените биоагенти. Нещо, което се е ползвало преди много години в България, в оранжерите, и България била един от водещите производители на полезни насекоми, които се пускат в оранжерийни условия. И съответно те изяждат или паразитират върху насекомите, които вредят на нашите растения. Също неща, които те могат да бъдат използвани и в конвенционалното земеделие, но заради това, че са по-сложни, по-трудно е възможно да се имплементират и по-скъпи, се ползват другите неща с химическите препарати, които не са много окей. Така, сибообращенията. Значи нашите растения Те използват различни хранителни вещества от тази почва. И когато ние използваме постоянно една монокултура на тази почва, ние постоянно засаждаме едно след друго пшеница и пак пшеница. Тази почва, тя обеднява на едни и същи хранителни вещества. Съответно се намножават и неприятели, които са неприятел точно върху този тип култура. За това обедняване на почвата в конвенционалното земеделие какво правим? Ами пак ползваме торове, с които си набавяме необходимите хранителни вещества. Естествено, ползваме и сидвообращения. Сега в момента е модерно да се плащат едни пари, за да можем да правим тези сидвообороти, да засаждаме една след друга култура и да получим една субсидия за това. А това смятаме напълно задължително. Едно друго нещо, което е много голямо предимство за биологичното земеделие спрямо конвенционалното е поликултурата, биоразнообразието. Биоразнообразието не само в естествени условия, ами биоразнообразие може да има и в земеделието, в една агроценоза. Защото биологичното земеделие само по себе си, то е на много, на по-малки парцели, съответно на повече видове култури, които
които ще създадат по-добри условия за развитие на тези растения и съответно по-лоши условия за намножаване на неприятели и болести по тези растения. Конвенционалното земеделие пак не е много окей с тази концепция. Там е добре машината или работника да обработва големи площи и просто защото е по-лесно и по-евтино. И затова се използват монокултурните насъждения, използваме дори ако е за житни култури хиляди или десетки хиляди декари на едно място, което пак е в разрез с концепцията на биологичното земеделие. И накрая, естествено, всички тези неща как влияят върху здравето на човек? Биологичните препарати, които се ползват в биологичното земеделие, се считат, че те са напълно безвредни за здравето на човек, за торовете по същия начин. Просто торовете, те са различни видове микроби, които освобождават минералните вещества в почвата или разграждат, минерализират органичната материя и я правят във вид удобен за използване от растенията. Нямаме синтетични торове, нямаме натрупване на нитрати. В биологичното земеделие имаме ограничение за ползването на 17 кг азот на декар годишно, който може да бъде вкаран под формата само на органичен тор. Докато в конвенционалното земеделие това нещо е само пожелателно.